Сега каня на сцената и кандидата за общински съветник номер едно и кмет на община Ловеч Минчо Казанджиев. С него сме извървяли нелег път. Ние изградихме базата. Изградихме техническата, културната, образователната, социалната, екологичната структура. И тук ще отговоря и на призива на Младен. Да. Ние вече ясно съзнаваме, че изграждайки тази структура, трябва да се обърнем по-нататък. Общината трябва да бъде, да се икономизира. Ние да създаваме работни места. И това са част от нещата, които вече ние започнахме с звеното за БКС към общината, с поддръжката на уличното осветление. Продължаваме напред в следващия мандат да изградим ново звено за управление на туризма, предприятие за управление на туризма и различни други предприятия, с които ще дадем реални работни места и най-вече работни места за млади хора. Показателен пример сега с банята, когато вече назначихме няколко млади хора, ученици завършили езикова гимназия на почасова работа. Няма да забравим да работим и нататък. Вие видяхте това, което сме свършили, и то е една малка част от филма. Видяхте и новите готови проекти, които ние сме подготвили. Зоопарка, Младежкия дом, Централна градска част, Покрития мост. И това са част от нещата, за които ние вече имаме готови изработени проекти. Ние почти завършихме изграждането на квартал Червен бряг. Много мои колеги, да ни кажа почти всички, когато тръгнахме да кандидатстваме по оперативните програми, прецениха, че е най-добре да направят централната градска част. Ние рискувахме, аз и колегите общински съветници, и решихме да направим един комплекс, цялостна реконструкция на комплекса, за да могат хората да се чувстват уютно в него. И това е само първата стъпка. Подготвяме следваща стъпка с готови задания за проектиране на квартал Младост. Ще продължим и с Здравец, Звароша, с всички останали квартали. Подготвили сме проекти за ремонти на улиците в Гозница, на други места, където е необходимо. Няма да забравим и малките проекти, защото, макар и невидими, те са важни. Те са проекти от ежедневието на нашите хора. Да изкърпим дупките на някоя уличка, да сложим пейки където е необходимо. Тоест, да работим за нашите хора. 20 години БСП управлява нашия град. От тях 12, дали пък е случайно друг? 12, аз с моите колеги сме заедно тук в общината. Изграждаме инфраструктура, подготвяме се за следващите проекти, заедно работим за развитие на културата, заедно работим за развитие на социалните дейности, беше споменато от 4, вече са 20, заедно вървим напред. 12. Прекрасно число. Не го забравяйте. Защото, както Милко направи аналогията, освен Ловеч, 12-та буква е и люляк, един от символите на нашия град. 12 е любов. А ние всички, и аз като кмет, общинските съветници, кметовете на населени места, всички вие тук, приятели, сме хора, които обичаме. Обичаме града си, обичаме близките си, обичаме това, което се случва. Затова на 25-ти с 12 подкрепете бъдещето, подкрепете стабилността, защото всички ние знаем проблемите на нашия град. Имаме готовност за тяхното реализиране. Имаме готовите проекти и ще го направим още от първия ден. Време за експерименти няма. Благодаря ви, успех на всички ни! Благодаря на кмета на община Ловеч Минчо Казанджиев. И ние имаме още един голям шанс на тези избори. Българската социалистическа партия не участва в теглянето на 16-милиардния заем. Българската социалистическа партия не подкрепи насочването към оскъдния държавен бюджет към частните училища.
Българската социалистическа партия гласува против разделянето на болните на социално значими и социално незначими. Българската социалистическа партия отстоява една друга политика към нашия изконен приятел Русия. И смятам, че вече и Европа разбира това и скоро време ще има промяна. Уважаеми приятели от Ловеч, трудно се прави политика, когато държавата все повече прехвърля тежести върху местната власт. Трудно е, когато тези тежести не са осигурени. Още по-трудно е да водиш отбора, да си кмет, когато твоята партия е в опозиция. Но всичко това, което другаря Казанджиев и вие съветниците сте направили и екипа, е категоричното доказателство, че когато човек иска, знае, има възможност как да се случи. Искам да благодаря на Минчо и за нещо, което не се вижда. То не е асфалт, не е тръби, не е фасада. Когато той започва като кмет, в Ловеч има 3 социални услуги. Сега, когато отново се кандидатира, има 18 социални услуги. Защото Българската социалистическа партия не може да бъде партията, която единствено усвояването на парите е важно. Защото е важно хората да живеят по-добре. И тук смятам, че левите стандарти, които БСП предлага, платформите за местно самоуправление и в Ловеч, и в цялата страна, дават един друг поглед върху живота в общините. Върху смисъла да бъдеш кмет, върху високата отговорност да бъдеш общински съветник от Българската социалистическа партия. Аз много се радвам, че тук в Ловеч има и други политически сили, които подкрепят Минчо за следващия мандат. Но съм убеден, че без енергията на социалистите, симпатизантите, тези, които обичат БСП и са се клели в лявата идея, изборите е невъзможно да бъдат спечелени. И затова ви апелирам. По никакъв начин не се отпускайте. Бъдете настойчиви. Срещнете се с стотици хора. Убедете ги, докажете им, че няма по-добър отбор от нашия отбор. Че няма по-добър кандидат за кмет от Минчо Казанджиев. Защото Българската социалистическа партия винаги е разчитала на Ловеч. Убеден съм, че на тези избори пак ще го докажете. Другари, искам да ви благодаря и за още нещо. За това, че в годините вие бяхте последователни. Другаря Младенов каза, че не било модерно да си последователен. Уважаеми дами и господа, мисля, че иде времето, когато става модерно да си последователен. Когато различните политически проекти сменят персоналния си състав през 3-4, понякога и през 1-2 години, защото напоследък има често предсрочни избори. Аз смятам, че все по-модерно и факта, че във вашата листа има толкова млади, образовани хора, показва само едно. В България става модерно да си последователен. Вие в Ловеч го доказвате по категоричен начин. Желая ви искрен успех на всички кандидати за кметове на населени места, на общинските съветници, на другаря Казанджиев, така както кмета на Абланица не можа да дочака Димитров ден, празника на селото, за да стане кмет. Така на 26-ти, на Димитров ден, да празнувате тук в Ловеч. Успех, другари!